Здравейте ви, Боксерем! Аз съм Варко Лака и днес снимам на моя як къстъм мап, да не се фукам, но да. Това е моя къстъм мап, няма разкрия много, ето видяхте малко. Значи играй на нормал или на хард, значи поне на нормал играйте. Играйте на изи и сте нуб, но можете да играйте на изи. Но на Peaceful е строго забранено, значи те бати големия нуб, така да кажа. Значи, прочети скролно, да и да кажа нещо, днеска е нова година. Ел е, да танци малко. Толкова танци и на всички щастлива нова година и всичко добро, да им получите каквото искате и да сега да минем. А да, и също и Гринско ми помага за този мап, но не му написах името, че той го е правил, само защото аз правих целия мап, той направи само онова там с Sandstone и да, това мап баема, то колко му има да се направи, той най-лесна работа е. Той да направи малко спална, малко и аз му помагах и това е, той направи само това и вече иска да му пише името. То аз съм правил, той има поне 20 сгради тук, а той е направил две, една и половина и вече ми са кефи. Да, ето, просто Гринско, съжалявам, не трябва да ми се сърдиш, но момченцето не си направи нещата както трябва. Ето тук внимай как ще ги използваш. Ето ти айтемите. Ето за айтемите. Опа. Значи тук имате малко дърт, саплинги, един кокъл и латър. Значи латъра се направите генератор на камъни. Откъде ли ще намерите лава? Представете си да се чуете откъде ще намеря лава. Вау. Да. И да преминем. Има 1, 2, 3, 4 дънджена, който първо трябва да отидете на ATA тук, защото на този дънжен, това е последния дънжен. Там отивате, когато изпълните всички, ама абсолютно всички ачивменти. Значи, ей, тук съм написал, чупи табелата, когато свърши с ачивмента. Например, направи TNT, например, вземаш TNT-то в ръката и чупиш табелата. Ако направиш къща, направо чупиш табелата и трябва да ги счупиш всичките, да изпълниш всички ачивменти. Прочети скрол номер едно. Значи, Гринско прави 3 скрола. Дори го домързяха да направя и повече. Аз мисля да ги завърша. Ако не ги завърша, така просто ще има 3 скрола, защото, да я знам, той Гринско се го мързи. И така, то с него не мога да направя мап аз, както ви казах. Съжалявам, ама ако сте фенове на Гринско или нещо такова, съжалявам за него, ама. Значи да, и тук си имате ачивментите. Ето, още малко ще ви покажа. Значи тук имате, да, отзад имате един чест, имате ачивмент да съберете всички дискове. Например, на честовете имат дискове, например, сложили сме и там дискове, там в оня свят. Абе, например, в някой свят може да няма нещо. Например, в някой свят няма горе чест, ама може и вътре да има нещо. Така че, значи да ви кажа. Ей, тук. Весели празници, както казвам, всичко добро. Но сте яки. Вие сте the best. Да, както чуете, май чухте паяси. Ето, значи, отгоре на този дънжен има чест, който ще ти помогне. Да, ето е точно там, дето ще торча редстоун. Има чест. Ей, този чест ще ви помогне много хубаво с дънжена, защото има брони там. Прости. Значи, ето, това е файнал дънжен. Тук влез, когато изпълни всички ачивменти. Ама абсолютно всички ачивменти. Това е версия 1.0. Не мисля скоро да го апдейтвам, на всеки такъв хубав празник ще го апдейтвам. Ето да, и тук си го прочетете.
когато минават всички мапове. Там влизате, когато миете всички светове, вземете всичко, всичко светове и миете всички ачивменти. Тогава влизате на този дънжен. Той е файнала. Като е най-големия дънжен, според мен. Да, вижте, огромен е. Да, друго. Значи, друго. Да, дънжените са отбелязани с ейто, крипър и стрелка. Освен новин дънжен е отбелязан така. Ей, там още има един крипър и звезда. Ей, там също. Крипър и стрелка, да, аз пък звезда. Да, Гринско тук се опитал май да направи ни табелки. Ама, да. Значи, да, първо ви препоръчвам да отидете на Оне остров. Значи, на Оне остров е хубаво да отидете, защото там има нещо, което ще ви потрава в дънжените. Еми, надявам се, ако ще снимате на този мап, да, този мап е за 2012, сега, нали, нова година, затова го пускам този мап. И да, съжалявам за Гринско. И да, този мап ще го пускам, т.е. ще го пусна сега, долу ще има линк за Mediafire да го даунлоуднете. И ако ще снимате клип, моля, кажете върху лака аз снимам на твоя мап клип, щото да знам. Моля, кажете, напишете ми налично, аз ще снимам клипче. Не пишете в коментарите, но налично ми напишете. И аз ще ви кажа добре или нещо такова. Ами, да, това ще ви кажа. Че да, имате achievement и с пирамида, нали, виждате. Ами, ще си ги прочетете. Просто ще си ги прочетете. Значи, на ония дънжен ще откриете хубави руди и всичко. На всеки дънжен има руди. Само да кажа. Еми, това беше всичко. Надявам се да играете мапа. Надявам се да ви хареса. Да, и мапа се казва Survival from Hell, ако не съм го казал. Друго, какво да кажа? Друго... Ами, да, това не е Escape the Cage. Добре. Ей, това там, дето виждате склетката. Там има хубави руди. Няма диаманти, ама има хубави руди. Абе, няма да скинам всичко, просто... Ей, там у нас врата, виждате, там също има едно нещо, което ще потрябва. Храна е. Добре, това беше всичко. Надявам се да харесате мапа. И да, задължително, когато минете всички острови, всички ачивменти, да отидете на ония дънжен. На ония дънжен никога не ходите първо или нещо такова. Да сте ме разбрали. Ако ходите там първо, не знам. Просто не искам. Ходете първо. Давай, такъв е ачивмента. Да, последния ачивмент. Тук не е последния ачивмент. Когато минете него дънжен, е последния ачивмент, който най-много ще ви забавлява май. Не съм сигурен, но... Да, това беше всичко от мене. Върколака е ако друго да кажа. Да, ето, мабай върколака. Значи, долу в описанието линк за даунлоуд. Ако ще снимате, кажете. Ако няма да снимате, се кефете на мапа. Ами, какво друго да кажа? Надявам се да имам... Да ви хареса мапа, много се надявам. Защото, ако на вас не ви хареса, значи на кого ще му хареса. Трудил съм се за мапа. Надявам се да ви хареса. То, да. И Гринско не помогна, но... да. Мерси, че гледахте. Има и скрити места, честове. Значи, има едно скрито нещо в спална. Няма да ви кажам къде. Но, да. Айде да приключвам, че вече много се заговори. В коментарите ще напишете. Ай, чао, чао, съм казвал. И не съм спирал клипа. Но, наистина вече... Няма какво друго да кажа. Поне не знам. Пак щастливи празници, пак всичко добро. Надявам се да си прекарате много хубава нова година. Да не е като в, както казват в вестите, там ще идват извънземни такива простоти. Искам да си прекарате много добре, мама, много добре. И да. Мерси, че гледахте този клип. Довиждане. Ще се радвам, ако ще снимате на този мап. Чао! Вие сте върха.